Когато видях Ралица за първи път, я познавах само с псевдонима и Чарли Уайлд. Асоциирах я с минимализма и широката й усмивка. След това се запознах с последната й книга, която излага "Какво е щастие", разбрах за истинското й име и освен това, че се занимава и с развиване на работодателски марки. Все теми, които интересуват и мен и моята публика. Затова я поканих в "Да работиш с радост", да разкаже повече за своите разнообразни проекти и какво е да работиш това, което обичаш. Рали, добре дошла в "Да работиш с радост". Благодаря ти, че прие да участваш и че ни покани в красивия си дом. Кои са актуалните проекти, с които се занимаваш в момента? В момента се занимавам основно с Employer Branding в компанията, която работя. Това е управление на работодателска марка или управление на имиджа на работодателите, но не този, който всички познаваме, т.е. имиджа понякога без покритие, а имиджа на добър работодател, който започва вътре в самия работодател. Това и ни е основата, да подобрим работната обстановка отвътре навън, т.е. да създадем компании с добра работна среда, която после вече те спокойно могат да рекламират, тъй като тя ще съвпада с истината. Все пак, като че ли повечето хора те познават като Чарли Уайлд. Разкажи ни повече за това твой амплоа и как избра този прякор. Да, всъщност Чарли Уайлд се появи съвсем случайно като проект, ако мога така да го нарека. Започнах да пиша стихове и да ги публикувам в страница в интернет, във Фейсбук, тъй като не исках да използвам истинското си име. Беше ме срам тогава още да споделя нещо като себе си пред света. Започнах с псевдоним, както и много други творци правят, така че в течение на времето си остана Чарли Уайлд и вече може би 4-5 години продължавам да управлявам този профил. Всичко стана съвсем случайно. То беше и все още си е хоби, макар и вече по-сериозно, заради издадените книги, но винаги ще продължава да си бъде хоби за мен. А за какво пише Чарли Уайлд? За любов пише. Поезията, която пише, е за любовта. Имам една книга, която не е поезия, тя е прозаична и е за минимализма като начин на живот. Това е другата ми голяма страст. Опитвам се да живея според принципите на минимализма и доста съм доволна от този начин на живот. Наистина много по-смислен ми е живота, много по-осъзнат, много по-важни. Много повече обръщам внимание на важните неща. Това са, може би, двете основни неща, с които хората свързват Чарли Уайлд. Какво си мислиш, когато се поглеждаш в огледалото сутрин? Какви сенки имам под очите? Кое ти носи радост в твоята работа? Всичко, иначе нямаше да я работя. А кога за последно се смя? Точно преди 3 секунди. А какво и дали изобщо ще промениш нещо, след като станеш майка? Ще видя естествено със сигурност как ще се развият нещата. Не мисля да изоставям проектите, тъй като винаги, когато се вглъбя в една област, независимо коя от живота ми, и някак си изпадам в крайности, имам тази склонност да изпадам в крайности, особено в миналото. Сега, може би, с възрастта вече се опитвам наистина да постигна повече баланс, не толкова крайност. Така че не мисля да залитам в нито една крайност за напред и се надявам да го комбинирам майчинството успешно с работата, защото все пак децата, колкото и да искаме да сме винаги покрай тях, докато са малки, в един момент ще пораснат и човек трябва да не е спрял да се развива през това време. Как успяваш да съвместяваш важните за теб неща? Как преминава един твой ден? Честно казано, всеки ден минава коренно различно. Освен работата, хобито като писане не ми отнема толкова много време. Тоест, писането, особено на поезия, следващата ми книга пак ще е поезия, отнема доста малко време. Когато имам вдъхновение, пиша по няколко стиха и така чакам, може би година-две, докато се събере за книга. Вече любителски пиша и в блога си или статии. Това отнема малко повече време, но пак е доста пренебрежима част от ежедневието ми. Така че един мой ден минава обикновено като се събудя с лека закуска, работа по различни проекти и се опитвам всеки ден наистина да отделям време за Чарли Уайлд, дали да публикувам нещо, дали да
споделя някакви мои мисли. Просто обичам да споделям виждането си за света, защото то съзнавам, че е доста по-драстично, за някои хора е крайно, но искам съм много голям привърженик на идеята съм, че ако трябва да споделяме различията си, трябва да имам чувство, че живеем в епохата по калъп, където е модерно всички да са едни и същи, да имат повече неща, да ходят на хубави места, да се парадира с това колко е перфектен животът ти. И се създава една много грешна представа, затова аз много обичам да разбивам тези клишета. Имаш ли специални ритуали, с които зареждаш всеки свой ден? Не мисля, че имам такива трикове. По-скоро аз вярвам в нещо друго, че човек, естественото му състояние, това е на радост, на щастие, на вдъхновение и би трябвало всеки ден да се събуждаме с тези неща. В момента, в който спрем да се събуждаме, трябва да си помислим какъв е проблема и да го разрешим, за да се върнем към това естествено състояние. Тоест, аз не съм привърженик на идеята, че ние сме едни унили хора, които нямат кой знае каква мотивация в живота си, нямат кой знае какви източници на радост, затова трябва да четем книги, трябва постоянно всеки ден да намираме мотивационни цитати или как да се зарадваме, как да се мотивираме, как да си осигурим любов или да направим нещо за себе си. Аз мисля, че това наистина е нашето състояние, ако не е нарушавано от нищо друго. И по-скоро трябва да търсим дали имаме проблеми, как да го разрешим, за да се върнем към това състояние, не обратното, постоянно да си търсим поводи за радост или за мотивация, тъй като това е много трудоемко. Ако не се събуждаш с това усещане, ще е много трудоемко всеки ден, всяка сутрин, всеки обяд, всяка вечер да си намериш нещо, което да ти носи радост. А когато имаш трудности, както се случва с всеки от нас, как успяваш да поддържаш това състояние, което преди малко описа? Не успявам. Когато имам трудности, докато не ги реша, обикновено не се връщам към това състояние. И съм си позволила да не живея, както казах, според този принцип, че трябва всеки ден да сме усмихнати и всеки ден всичко да е перфектно. Когато имам проблем, когато съм тъжна по някаква причина, си позволявам просто да изпитам тази емоция, да ми отмине болката и тогава да се върна към това състояние. Преди бях точно обратното, се потисках много неща в себе си в преследване на този перфектен имидж и всеки този позитивизъм. В крайна сметка сега съм много по-позитивна и много по-щастлива, когато това са само изключения, а не се стремя целенасочено към това. Много дами, с които работя, имат идеи за кариерна промяна, но не смеят да направят крачка напред, защото се притесняват да не загубят илюзорната сигурност или от нещо друго. Какъв би бил твоя съвет към тях, от твоя опит? Най-голямото вдъхновение са ми емоциите. Може би за всеки е така, не знам. Но аз съм много визуален човек и обикновено когато гледам филми, когато чета книги, особено живи перформанси, всяко нещо, което е живея на живо и много ме жегне, то ме вдъхновява обикновено. Така че много държа на тази връзка между хората, когато виждаш техните неподправени емоции. Дори когато някой път си на представление или на концерт, това да погледнеш друг как реагира, понякога това е вдъхновение, защото виждаш хората напълно естествени, сякаш са обелили всички там пластове, с които са затрупали. И това ме вдъхновява, да виждам истината в хората, да виждам какви са те, когато все едно никой не ги гледа. И разбира се, любовта е нещо, което винаги ще ме вдъхновява. Как си създаваш позитивна нагласа за през деня? Не си създавам позитивна, опитвам се да не си създавам, да избягвам негативната. Позитивната е по дефолт. А какво правиш, когато имаш трудности в динамичното ежедневие? Мисля си за любимите хора и това много ме успокоява. Много дами, с които работя, имат идеи за кариерна промяна, но не смеят да направят крачка напред, защото се притесняват да не загубят илюзорната сигурност или от нещо друго. Какъв би бил твоя съвет към тях, от твоя опит? Ще им кажа да бъдат търпеливи, като може би най-нетърпеливия човек, който сте виждали, защото аз съм изключително нетърпелива. Всички мои близки го знаят. Това е един от големите ми недостатъци, може би. Но за големите неща в живота, като това да си смениш кариерата, мисля, че трябва да бъдем търпеливи. И се опитах, защото аз претърпях една много голяма кариерна промяна.
Тоест не само да сменя мястото, където работя, ами и тотално сферата, в която работя. Още в началото си казах, дръж се първата година или първите 2 години, със сигурност няма да ще излезеш от зоната си на комфорт. Тоест това е една съвсем нова сфера, трябваше да науча много неща за много кратко време. В началото всичко ти звучи непознато. Малко по малко свикваш с термините, с клиентите, с работата, започваш да добиваш увереност. Как се запали по минимализма и какво беше по-различно в живота ти преди години? Всъщност всичко беше много различно преди години. Както казах, аз съм човек на крайностите, така че преди години бях, може би, типичният консуматор. Тоест аз и като доста зает човек имах много, изключително рядко почивах и примерно около 1 неделя в месеца почивам, аз или половин неделя, аз отивах в мола да си купя нови дрехи. Като това съвсем нормално за повечето хора това носи някаква моментна радост. Това си е доказано, че новата покупка носи, но това са някакви минути радост, които така или иначе после се изчерпват. Така или иначе вече бях влязла в доста магиосен кръг с какво е работа, какво ми носи удоволствие. Нали? Вече в един момент много се размиват нещата. Така че след това претърпях един бърнаут и започнах коренно да разчиствам живота си, защото нямаше как да стане без това. Тоест имах и много паник атаки. В такъв случай трябва да промениш коренно нещо, трябва да намериш причината и просто да я премахнеш от живота си. Так всъщност за мен единственият приоритет беше работата, съдейки по държанието ми. Нали? На думи може всичко да кажеш, но съдейки по това къде прекараш времето си, аз го прекарах в офиса. И минимализма се случи съвсем естествено. Започнах първо, без въобще да съм чувала за това понятие, да си разчиствам живота от ненужни, токсичните връзки, от многото наистина вещи, фанах и дарих супер много дрехи наведнъж. И така си започнах съвсем естествено, после прочетох книгата на Мари Кондо, после започнах да търся, после попаднах на минимализма въобще като понятие покрай нея. Цялостната философия на минимализма е не само да разчистим дома си или дрехите си, ами изобщо живота си така, че да останат тези неща, които обичаме и които ни носят стойност в живота. Това са почти всичките ми дрехи, без върхните, разбира се, бельо и вече някои рокли, които не ми стават в момента. Опитвала съм се да са в една гама. Това са цветовете, които най-много харесвам, които са ми любими. Бяло обожавам. По-различното в живота ми е, че в момента, да кажем, ако ги разделим на различните сфери в живота ми, в работата се занимавам наистина с това, което обичам. Когато се занимаваш с това, което обичаш, има и много, дори административните неща или детайли не ме натварват толкова. В дома ми всичко е доста изчистено, има малко дрехи като цяло, нали, за мен не са малко, но отстрани погледната за някоя жена ще изглеждат малко. Как всъщност разбираш успеха? Как го измерваш? Не обичам думата успех. По-скоро удовлетворение. Така и го измервам. Доколко да работиш с радост допринася за твоя успех? На 100%. Какво си пожелаваш от тук нататък? В някакво обозримо бъдеще? Пожелавам си щастливо, голямо, весело семейство. Как работиш с радост и как да го правим и ние? Ако не работиш с радост, според мен трябва да смениш работата си.